Така, си да направя чуто си още някои неща. Значи, първо, много ме е по-добре, откакто спря да тренирам, защото от месец от ноември започнаме по-добре живот с момичета и така нататък. Значи, това е супер тъпо да стоиш по цял ден вкъщи, да дигаш тези штанги, да дигаш тези гирички, дрънци фънци, поганки мигранки, да я плюскаш и да си даваш парите за добавки, мобавки, за анаболи, по цял ден да се гледаш в огледалото. И вижте ме визията, вижте, няма такива хорца, умря това. Зафърлих железата на боклука, зафърлих добавките, зафърлих анаболите, зафърлих студента вкъщи, когато имам пари, бегам големите градове, чукам проститутки, еба си, компаньонки си викам даже по на моя адрес. Въобще, откато спря да тренирам и то за цял живот ми спря направо, как да кажа, станах по-в атлет. Аз казах ви, че 100 мече съм избал. С нощи, дето е бах последната кръв, стават 100. Много по-добре се чувствам, като еба, самочувствието ме дигнато. Просто това е губене на времето, ако си дигаш железа и да знам по цял ден да се гледаш. И вижте ме, няма такъв. Живота е да пиеш алкохол, да я беш всека нощ и да едеш. Ям, пия и еба на корем. Това е ядене, пиене, ебани. Най-важното. Веднъж най-беш ли една проститутка вече слиска всеки ден, всеки ден, всеки ден. Опиташ веднъж от еликсира, просто не съм спрял и не мога да спра. А той ми вика, ти изобщо видял ли си момиче? Сигурно ти не си видял, ами? Аз имам пършки си, еба. Па ти си стоял аз там, дигай си те усрани штанги, почи са върси. Те сили, дето ги изразходваш, че са штангите, аз ги изразходвам в друго с момичета. Чат, там не е силите. Мога да свърша 7 пъти с едно момиче, пъти един път. Сигурно два пъти на третия тек ще се усереш, се отдискаш, курът ще е мек. Па моя на седмия тек е твърд като камък, защото силите ги хабя, когато еба, а не ги хабя с штангите.